А ние продължаваме със спорт. През лятото в Будапеща се проведе най-голямото и най-престижното състезание по кикбокс при кадетите – световното първенство. Младите варненски спортисти се завърнаха от него с 4 медала. Варненци се пребориха за медалите си в конкуренция с над 3000 състезатели от 68 държави. Кристиян Георгиев и Ясен Бирсен от клуб Вокил завоюваха бронзови отличия, а съотборникът им Виктор Ненков донесе във Варна световната титла в най-сериозната категория. Виктор Ненков и треньорът Петър Петров за пътя към отличието. Варненският кикбоксер Виктор Ненков стигна до световната титла при юношите до 19 години в най-тежкия стил на ринг К1, категория до 67 кг, в последното си състезание при младежите. Труден ли беше пътят до титлата? Няма нещо специално, което да е трудно. То всичко е трудно. Няма нищо лесно, обаче накрая всичко заслужава. За Виктор пътят към медалите е започнал преди близо 8 години. Тръгнал от семейството ми, тъй като първият братовчет беше кикбоксер на времето. Брат ми се записа покрай него и покрай тях и аз ми хареса този спорт. Отивах един път в залата и от тогава не мога да спра да тренирам. Просто ми хареса този спорт, просто е част от мен е станал след всичко това време, което съм прекарал в залата. Световната титла е най-голямото постижение в аматьорския спорт, подчертава треньорът Петър Петров. Каква е цената за него? Не по-малко от това, което строи на състезателя. Това е взаимен процес, нали? Не идва само от мен или само от състезателя. И двамата даваме много, жертваме времето си, лишаваме се, тренираме. Всяка една победа треньора е до състезателя, също така всяка една загуба. Преживяваме заедно хиляди емоции, но в един крайен етап, когато успяваме, всичко заслужава и наистина адски много труд се крие за такъв успех и от двете страни. За Виктор Ненков предизвикателството е двойно, защото той все още е ученик във Варненската професионална гимназия по строителство, архитектура и геодезия Васил Левски. Въпреки че ще завърши с диплома за търсена професия, посоката, която е избрал, е друга. Ще заложа на професионалния спорт. Как се съчетават спорт на такова ниво и учене? Еми, наблягам повече на спорта със сигурност. Страда ли ученето? Не. Повечето учители ме поздравят, наистина доста хора се радват за успехите ми. В рецептата за успех на Виктор има две основни съставки. Дисциплина и постоянство. Дисциплината е най-важно. Без дисциплина не може да се получи. Тренираме всеки ден от понеделник до събота, тренираме по 2 часа горе-долу. За следващите ви цели трябва ли повече или това ще бъде достатъчно и за тях? Винаги трябва повече. Никога не е достатъчно. Всеки, който положи толкова много усилия или може да стане шампион, или все пак трябва да има и нещо друго? Абсолютно не всеки, али трябва да има и доза късмет. Има много хора, които са трудят адски много, но поради една или друга причина, нали, успехите отбягват на такива големи форуми. Говорим, защото това сега първо световно първенство е веднъж на всеки 2 години. И трябва да има доза късмет, но главно, нали, трябва да се трудим здраво и да работим. Продължаваме същата работа. Продължаваме да работим много здраво и нови цели имаме пред себе си. Просто тренираме и какво се случи.